Здравейте! Правя едно видео за слизане по белия улей и по дяволския улей. Включвам се от върха на горна дяволска, т.е. на червена дяволска игла. Изкачих се до тук. Това върхчето зад мен е. Така. Изкачих се до тук и от тук ще бъде първия анонс в видеото. Сега целта ми беше да слеза по белия улей, да се прехвърля в дяволския на долна дяволска игла. Обаче това не го направих. Върнах се по белия улей. Много ми беше трудно, много се изморих, защото аз трябваше да се върна нагоре, не да слизам надолу до Кирилова поляна. И беше страшно трудно. И после идвах до тези горните дяволски игли, които са горна и средна. В друго посещение, в друг ден идвах до тях, като ходих и до връх Двуглав, но вие ще видите това нещо всичко. И в трети ден това видео е направено в 3 дни. 3 различни дни и доста далече един от друг, така, както виждате сега е. Всичко е по-жълтяло. Есен е, 30 октомври сме. 29 или 30 ще излъжа. И днес пък слязох по дяволския улей. Това там е дяволския улей, така. И се покатерих на червена дяволска игла, което за мен е най-красивия връх. Вижда се от началото на спускане на белия улей, от злия прелес. Има много наклонен характер дяволската игла, червена дяволска игла. И също така жилите по скалата са много интересни. Дават много хубави, много интересни шарки, ако мога така да се изразя, на самия връх. Трудно се стига до този връх, не е лесно, но вие ще видите за какво става въпрос. Самия връх има сравнително безопасно изкачване и какво друго мога да добавя. Красиво е, диво е мястото и така. Вие ще видите всичко. Друго, което мога да добавя, интересното за мен е, че тук има дори на този връх и на самия дяволски улей има следи от присъствие на диви кози. Не знам какво правят по тия диви места, обаче идват до тук. И така, дано да ви хареса видеото. Злия прелес, на където съм се запътил. Връх Злия зъб, прозореца, колуара на връх Орловец и някъде отзад връх Орловец. Мальовица, малка Мальовица. Заслон гранитна вода, връх Камилата и връх Ловница. Не съм много сигурен, но мисля, че ето това, което снимам в средата тук, се казва Злия улей
И има връзка. От тук има връзка с горната част на Дяволски улей, обаче е трудно. Доста трудно ми се вижда. Дали ловци? Някакъв зловещ шум се чува долу. Да се надяваме, че са ловци, а не камъни. А ето това, което се вижда, е горна Дяволска игла. Там е некъде средна и червена Дяволска игла. А тия двете образования, като очички или вежди, се казват веждите на злия зъб. Са познати така в катарачните среди. Продължава търкалянето. На червена Дяволска игла на стената, и това беше перфектен момент, в който мога да ви покажа мащаба спрямо човешкия размер. Иглата е висока 220 метра. Този човек преди малко се изпусна с зеленото яке, но тъй като е подсигурен отдолу, няма проблем и той продължава катери. Ето е горна Дяволска игла. Тук съм в подножието на червена. Тя е надвесена направо с обратен наклон. Ето ги катерачите. Такъв. Продължаваме напред. От толкова стръмни наклони забравих да снимам. Ето е долна Дяволска игла. Ето сега тук има питейна вода. Е така е нагоре. Много е приятно. Уа! И ето как се извисява червената игла. Страхотно. Тук направо се слиза по допе. Тук вече се вижда много ясно. Черна Дяволска игла е това. Аз ще продължавам надолу. И така. Ето. Перфектно. Ето е долна Дяволска игла. Долу белия улей продължава. Тук някъде трябва да има преход към Дяволския улей. Ще видя дали изобщо мога да си го позволя това нещо. Ето минава.
Така е, това е тук, тази горичка. Тази горичка, това е върха на Долна Дяволска игла. Там горе някъде има място за бивакуване. Това съм го казвал в първото ми изобщо видео, което съм направил за планина. И това място се нарича още бивака на обесената, но не знам защо. Дали някой се е бесил или просто така са решили. Нямам представа. Това е преминаването. Много ще помисля преди да го направя. Ако изобщо тръгна да го правя. Ако не, обратно Белия улей. Мъка. Така. Белия улей продължава надолу. Аз обаче не мога да направя целия додолу, защото няма да хода на Кирилова поляна, трябва да се върна догоре и да отида до ЦПШ Мальовица, което си е още време. Физическата ми подготовка не е най-добрата, добра, но не най-добрата. Затова решавам, че се връщам. Решавам, че този преход тук, дето е за към Дяволския улей, няма да го правя. И от тук насетне, аз ще направя няколко снимки. От тук насетне леко нагоре, защото усещам умората вече и да мога да се прибера нормално. Здравейте! Отново. Включвам се тук около 2 месеца, след като тръгнах по Белия улей. Само и само за да дойдох в Рила отново. Само и само за да видя какво е положението с Дяволския улей, като се качих от към пътеката, където е за към Орловец, която е между Злия зъб и Орловец. И има вариант да се дойде да се види Дяволския улей отгоре от високо. И ще ви го покажа, ще видите за какво става въпрос. Миналия път много добре направих, че се отказах, добре прецених силите си, защото е много по-стръмен. Много по-стръмен, много по-труден, с много повече каменисти участъци. И от двете страни на улия, запад и изток, е супер стръмно. Иглите, ето вижте за какво става въпрос. Вляво са иглите, в дясно това тук, то не се вижда в момента, е двуглав. Аз ще ви ги покажа нещата. Но е страшна красота, много диво и много трудно и опасно. Така че много добре съм направил, че миналия път се отказах и днес реших, тръгвайки, реших да го направя това нещо отдолу пак през Белия улей, но реших, че психически не съм се подготвил и по-добре да не го правя, но пак отгоре красотите са невероятни и ако човек може да дойде до тук да ги види, няма да изгуби. Страхотно е.
Видяхте преди малко връх Двуглав, как изглежда отгоре в подножието на Злия зъб. В момента се намирам точно на него. И ето как се вижда Злия зъб. Това е Злия зъб. Това е Орловец, Ловница и Голям Купен. Тук е по-ниския връх или кота на връх Двуглав, заради което той е наречен Двуглав. Аз ще ви покажа малко само от красотичките надолу. Там някъде е Дяволския улей. Така. Ето тук може да видите надолу. Ето това са всичко, където се виждат тия скали. Това са игли. Скални образования, наречени игли. А долу, в ниското, ето тук така, където е и пада надолу. Това е пак синия улей. Страхотна красота. Прехода до Двуглав е направо приятен. Изобщо не е страшно, изобщо не е трудно. Почти равно. Даже сега ще спусна. Има отдолу, ето тук долу. Ето така има подсечна пътечка, която ще ме отведе до втората кота. Ще отида и нея да я видя, защото така съм дошъл до тук. И така. Малко се престарах и пресилих и надцених с подсичането. Подсичането е доста трудно и смятам, че няма да го правя. Ето тук е. Ето така. Тук е отдолу. Така и отива натам. А вижте надолу какво се случва. Синия улей в целия му блясък. Предпочитам да избегна това нещо. Тук, това е равното, където е. Това е връх Иглата. Страшна красота. Ето, пак. Вижте. Страхотно. Мальовица е там. Това е червена дяволска игла. Тук долу е Дяволски улей. Оттатък на червена е бяла. Белия улей, извинявам се. Това е черна дяволска игла. Малко ще ви ги покажа малко по-близо. Така. Тук е средна. И това е горна. Сега ще отида до горна. Може и до средна да сляза. Ще видим. Ето къде бях. В подножието на Злия зъб. Това е там, където бях преди малко, връх Двуглав, високата кота и така ниската кота. В момента се намирам на горна дяволска игла. Гледките са просто уникални. Тук сега ще ви покажа пък белия улей. Само задръжте. Ето го долу. Повече няма да се надвесвам, защото надолу са 250 метра. 250 метра падане, ама яко. И така, сега се чудя дали да отида ето тук долу. Чакайте да видя. Така, ето тук долу. Средна дяволска игла. Вижда ми се малко тегаво. Аз си помисля още. Малко ще отида тук до тази кота на горната игла. И така. Уникално е. Малко по-късно ще ви покажа Дяволски улей отблизо.
невероятно, страхотно, нали? Не мога да ви опиша адреналина в момента, който ме обзор, защото тук съм точно на ръба на 200 метрова пропаст. Това, което ви показах, беше червена дяволска плюс средна дяволска игла и кадъра е уникален. Гледката е уникална. Намирам се вече слязох малко, спуснах се малко в дяволския улей. Стръмно е, но се вижда, че има сравнително така лесно и безопасно катерене, т.е. спускане от катерене, ето така, колко съм се спуснал. Сега целта ми, най-вероятно няма да спускам целия улей, защото е доста стръмен, доста екстремен. Най-вероятно целта ми е по-скоро да отида до червена дяволска игла. Ще видя как е, защото самата пътечка до червената игла е доста опасна, защото се минава над сериозна пропаст. Видяхте как стърчи отдолу от белия улей, надвесена. И така, искам да слезна и да видя дали ще успея да се кача на червената игла. До такава обстановката. Не е невъзможно слизането. Просто трябва много внимание. Много внимание. Ето и нагоре. Доста е стръмно. Ето тук, ето това е едно малко пракче, миниатюрно пракче. Така нагоре. После това ще трябва да го катера лекичко. Така, надолу. Ено там. И там става доста тясно. Там ще съм най-уязвим. Защото ако тръгнат камъни, задължително там ще минават. Ето е тясната част, за която говорех. Красота. Невероятна красота. Супер. И така после надолу, леко вдясно завива улея. Вижда се черна дяволска, долна дяволска, и крайна дяволска игла, извинявам се. Сега, ще трябва по този камък, от тук отгоре над камъка да се хвана, да се спусна надолу, защото това е метър и 50 някъде, защото от тук нещата са малко по-неприятни. Тук е по-трудно да се задържа. Тук ако тръгна надолу е така. И ще видим. Много диво място. Страшна красота. Прага. Преминах го. И фактически този камък, който се вижда половината оград от слънце, той държи една огромна сория от камъни отгоре. И ако изпусне, всичко тръгва надолу. И аз съм на пътя. Ето какво ме чака надолу. Още пракчета. Още дивотия. Ето да видите как изглежда. Няколко пракчета. Някои малко по-трудни, някои малко по-лесни. Има малко водичка, което е проблем. Се на мокърче, е много хлъзгаво. И така надолу трудностите не спират.
Сега, от тук се вижда подхода към червена дяволска игла, където аз всъщност искам да отида. След като спусна, ето така, после тръгваме, така, и така по-путно до скалите, до стената на средната игла, и така нагоре. И там трябва да е върха на червената игла. Ето, спуснах поредните стръмнини. Доста стръмно и мокро. Мокрото е опасно. С тия скали, както ги виждате, те са доста заоблени. Сега е тук, по това пракче. Е така тук. И леко влево. И нагоре. Така, ето е стената. Това тук е стената на червената дяволска игла. Надолу няма да спускам, защото улия е доста труден. Аз после трябва да се кача. И мисля само да отида до върха на червената игла. И после да се качам нагоре. И така. Ето, тук. Сега ще помисля откъде точно. Но от тук така нагоре. Тоест, чакайте така. От тук може би ще мина и така нагоре. И после в дясно. Ще видя. Така, тук съм вече катера по склона до върха. И ето, да видите колко странен всъщност е дяволския улей. Не е майтап работа. Сега е тук. Така. И там е върха някъде. Тук си е направо разходка в парк. В сравнение с това, което минах. Но пък страшни красоти. Ето вижте. Двуглав. Целият му блясък, стената. А и това тук. Пък е една. Само че не знам как се казваше игла. Друга, дет се води. И така. Ето го дяволския. После това трябва да го катера нагоре. Вече се намирам на върха на червената игла. Червена дяволска игла. Чувството е уникално. Доста стръмно и трудно. Сега пак трябва да се качвам по този улей там. По това. Нагоре. Но това беше единственият вариант да стигна до тази игла. Защото не съм скален катерач. И така. Изкачих се. Отне ми. Аз ще ви кажа колко време ми отне. От спускането на улея, когато започнах да го спускам, около час и 15 минути ми отне да стигна до върха й. Сега надолу изобщо не мога да си помисля да погледна. Под мен е въздух, защото тя е, нали, вече както 1000 пъти съм казал, е с наклонен характер, надвесен характер. Там е злия прелес. Оттам се тръгва да се спуска белия улей. Видяхте бели улей за какво става въпрос. Видяхте и дяволския улей. Страхотна красота. Трудни места. Обаче много диви, много красиви. Доволен съм, че дойдох до тук. И да се надяваме, че ще успея да се изкача като хората. Не да си остана тук некъде по каманаците, защото има доста път. Главно ме притеснява само връщането догоре до горна игла. Сега, тук се виждате разни игли. Това е средна. Тук е горна. Това е горе е злия зъб и тук виждите на злия зъб. Ловница. Връх Ловница. Там е големия копен. Така.
Надолу не виждам нищо. Вижда се Кирилова поляна. Чакайте малко. Ето я. Това е Кирилова поляна. И така. От тук пак поглед към връх Двуглав. Долната кота в центъра и горната кота, където ходих. И така. Това тук ребро е също някаква игла. Но ще я напиша да видя каква игла беше. Това също е катерачен маршрут. Но не е за всеки. Тук има един гарван. Не знам дали го заснех, по-скоро не. Така, ето един поглед от тук на Белия улей. Спуснах дяволската игла, стигнах до улея, до дяволския и сега ме чака това приятно наклонче. Няма да го спускам. Достатъчно ми е екстремизъма за един ден. Така. По тази пукнатина, ако мога така го кажа, по това пътче тук, се изкачих. Тук са си 80 градуса наклон. Продължаваме стремглавото катерене нагоре. Така, вече стигнах до края на дяволския улей. Тръгвам сега обратно към прозореца между Орловец и между Злия зъб. И с това моят преход приключва и видеото също. Дяволския улей ми беше по-лесно да го изкача технически, отколкото да го спусна. Мога да кажа и за двата улея, че ги спуснах половината и ги изкачих половината. Не съм ги спуснал до края. Но не мисля, че това е някакъв проблем, защото пак видях невероятни красоти. Пак се озорих доста и се наслаждавах на майката природа, който смята, че е достатъчно подготвен физически и психически. Задължително трябва да посети тия места. Задължително. Опасни са, но с нужното внимание. Всичко е наред. Няма никакъв проблем. Не са непосилни. Надявам се да ви е харесало. Да сте се насладили и вие на невероятните красоти, които се намират в този дял на Мальовица. На Мальовишкия дял. В тази част на Мальовишкия дял. И да ви е харесало видеото. Всичко хубаво и до нови срещи!